се в столичния хотел Маринела, а буквално след броени минути ще стартира официалния ланч на Ланца в България. Специално от Ню Йорк за събитието пристигна Амон Карвар. Как гостите гледат на новите продукти, на новия бранд, който е диаманта в короната на Кристиано Фрома, вижте. Как ви изглежда бранда Ланца? Предизвикателно. Да опитаме нещо ново. Ами очаквам да има успехи, както всеки един от брандовете, да се наложи. Американски шик. Защото е с висок клас продукти. Пробвахте ли вече продуктите на Ланца? Някой от тях да. И така, мисля, че кредитът на доверие е заслужен. А пробвахте ли Амон Карвар? Ами ще си помисля. Кое да пробвам? Амон Карвар. Ами със сигурност. Как? Много бих искала. Бихте ли го пробвал новия бранд? Новите продукти? Пробвам всичко, разбира се. Амон Карвар бихте ли пробвал? Абе чакай да вляза, не съм пристигнал още. Какъв цвят на косата сте? Си. Добре заварили. Бихте ли пробвали новия бранд Ланца? С удоволствие, ако има кой да ми го направи. Амон Карвар? Да. Смяташ ли, че новия бранд Ланца ще счупи рекордите по продажба на компанията? Предполагам да, защото определено е бижу. Мисля, че ще има голям успех в България, както във всички страни, в които е Ланца. От новия бранд очакваме да запълни една ниша, в която има нужда за по-клиенти, които търсят лукса, които търсят възстановяването и грижата в косата едновременно с боядисването. Качеството е изключително. И нека всеки да опита, ако не ми вярва на думите. Това е бранда, който лекува косата, бранда, с който цветовете не избледняват. Абсолютно това е най-големият диамант, който притежава Кристиано Фрома Груп. И знам, че това ще е нещо съвсем различно. И хората ще го предпочитат. Аз лично направих една терапия, която много добре ми се отрази. И съм изключително доволна и за в бъдеще очаквам все по-хубави неща да виждам. Аз лично отскоро ползвам този нов бранд. Говорим за Ланца, нали? Искам да кажа, че това е най-доброто нещо, на което съм попадала. Кристиано Фрома има 23 годишна история. И винаги е била силна в това, че е имала нови предизвикателства. Кристиано Фрома днес имаше нужда от поредното ново предизвикателство и то се нарича днес Ланца. Ланца е един бранд, който наистина ни вдъхновява и точно може би това е причината ние да сме заедно с този бранд. Защото тук не е само бизнес, а тук е много повече вдъхновение. Няма как да кажем здравейте на Sexy Hair. Какво правите на събитие на Ланца, не мога да разбера? Ами Ланца все пак е американски продукт. Знаете, че ние обичаме Америка, обичаме американските продукти, както и италианските не ги пропускаме. Скъпи приятели, до нас вече диджей Маскота. Да ни кажеш, ползваш ли боя за коса? Все още не ми се налага, но може би в бъдеще така започна да се появят някакви бели косъмчета, мънички. Бихте ли сменил цвета на косата си? Ох, за съжаление позицията, която заемам в момента не ми позволява, но имам отпуска от август до септември, тогава мога да си позволя нещо по-различно. Това, което Елена показва ни като продукт и тенденция е успешно, така че бих. Какво мислите за пристигането на Ланца в България? Мисля, че Кристиано Фрома успя да стартира много добре кампанията на Ланца в България. А как смятате, че ще се развие този нов бранд в България? Смятам, че ще бъде невероятен успех. Да се върнем в самото начало. Как започна вашата кариера? Преди яздих коне в Юта и преди да започна да правя дамски прически, започнах да правя прически на опашките на конете. Но станах фризьор, защото ми харесва професията и силата, с която успяваш да промениш външността.
Амон Карвар ни разказа и за социалната насоченост на бранда Ланца. Опитваме се да дадем на обществото нещо повече от една външност и това смятам, че е наша голяма мисия. Бяхме до Мумбай, Индия и направихме 400 прически на деца. Какво правите всеки понеделник? Това е нещо много лично, което правят моите стилисти с Ланца. Не знаех, че хората знаят за това нещо. Аз и моят екип намираме хора, които имат проблеми с живота или са зависими от нещо. Каним ги, за да им направим прически и променим техния начин на съществуване. В понеделник при нас салоните са или затворени, или нямат много работа и това не нарушава ежедневния ритъм. Амон сподели. И какво е общото между фризьорството и спорта? Има и още как. И на двете трябва да дадеш и душата, и сърцето си в това, което правиш. Вярвате ли, че Ланца ще има успех в България? Убеден съм в това. Скъпи приятели, след официалното представяне на Ланца, продуктите на новия бранд тръгват към фризьорските салони на Кристиано Фрома в цялата страна. А ние отново ще очакваме Амон Карвар в България. До нови срещи!